Благодаря, Европа! Ето ме отново тук, на тази фантастична сцена, където ще видите повече от 250 талантливи местни изпълнители. Тяхното шоу ще ви преведе през водовъртеж от музикални стилове. Всички вдъхновени от уникалността на това невероятно място. Сега ще предприемем пътешествие през класическата музика, дошла от цяла Европа, смесена с модерно звучене. Звучи интересно, нали? Насладете се!